различна машина. Обаче и когато влезе вътре, не мога да изкарам колелото. На никъде не ще. Ще бой ремонтира. Трябва да я отворя, защото сигурно е набрал конец от този. Брат, един който ремонтира всякакви работи. Пати повече. А пък, като се страни в плена, има модерна такава нова фаб на топ. Ми нищо не струва, аз съм сигнал на тази. 33-та година е купувана, тази е спорта. Сингер, краче. На село изнесохме на дядо ми Сингера и дъртя, викаше го боядисвам, ще го режа, викам, няма пипаш нищо, само с масло го намазах с графитна смазка и като блесна, тя работи, тя работи. Имаме две близначки от село, я правиха в Габрово и машина за кожа, не е така обикновено. За кожа. И съм ми купила и краче, даже купувах допълнително за подгъване, нали? Такова баба на времето беше шивачка и машината ми остана чист. Спомен от нея и аз си върша много хубава работа. Тега е да я пянка. Виж история на България. Да. Снимах я отблизо. Първа българска държава е това. Ти по колко е? 20 лева. 20 лева. Нормална е цена. Да си купи от магазин. То първо я няма. То първо я няма, да. Много отдавна го няма. Той в момента записваме. Дали лови звука нашия глас? Да, да, да. Какво записва с как пушим цигари? Как са го направили човек, не знам. Как са го направили, ама лови всичко. И си говорим глупости. А, добре, че ма записва. Ей, то се нарича стиляне да ми дължи 5 лева да се документира. 5. Не е въпрос, мога да ги приглътна. Но той се държи. Вижава душица. Те обикалят, те лъжи ма глупости, пратил ги по баща си. Той възприроза баща, като никога не е носил никакви пари. За обикаля. Абе, ти трува на дребно. Такива мизери душица не ги обикалят. Да каже, нямам пари или не мога. Или ще ти пратя книги на същата стойност. Което между другото стана, то стана едва днес. И аз дори не съм убеден, че той ги праща, той ги носи дядо баща му. Самочинно, за той мък. И носи, ама дали той ги праща. Има много начин да се развържи на ситуация, така че да построим двете ситуации. Но той по най-българско, по най-балканско начин. Правилно викаше старшината, значи управете се шкафчетата отвътре, за да придобият външен вид. Ако имаш първи беден човек и ти си беден, да ги върнеш на бедния. Да, хубаво е, ако не може или пък такава психиката, че си едно са късал плът от плътта, да ми кажем, той няма тази култура на откровенността. Да кажа директно, не мога човек. Ти го мисля. Няма. Да, не само, че няма, има психологически причини, които за това са абсолютно неразбираеми за другите. Понякога човек от най-нормални неща, изпитва така болка, така психическа, невъзможно да ги изпълни, да ги свърши. Но аз съм имал такива психически прегради, за това ще бъде. Не е проблем, няма първи това на болка. Не е проблем да кажа каквато е селата истина едно към едно. Тя боли много по-малко. Не. И е цяло оправдател. Камо ли да... Те са циганят, те играят на древо, циганят. Абсолютно бижави души са циганят, защо България е била зле. Защото хората имат окаянческо себесъзнание. Окаян, те са се държат като някакви окаяни. Говорят за себе си, че това е като на окаянчески. О, какво става, как бедно. Независимо дали са бедни или богати, дали са болни или здрави, те говорят всяка цялата уста с трупова. Мантрата е така, викаш, песента. Случва се да питаш някой как си той ти каже нещо хубаво. Те не казват. Всеки ги кол, нали така, и хоча да се обаче. Или ще говорят за болести, за доктори, за лекарства, или ще говорят колко няма пари и колко. Това са на психиката. Какъв съм ходен зад, бива си го, като жираф. Задник жираф. Тук е Хайд парк. Вие познате ли сте с шоковата доктрина? Леша Кураковски. Това е книга на Наоми Клайн, но това нещо е създадено от един, не му помня името какъв беше. И той така чрез една държава, нали, тия промените, чрез някакъв шок за държавата да се направят промени. Да, обаче остана едно такова мислене, нали, оттам излъгано.
Хората са запознати с електрошоковата електрина. Да. С електрошок, да. Аз ще спра за малко после.